Здравейте, драги зрители! Вие сте с моето авторско предаване "Часа на татко", което вече е една жалка сянка на авторско предаване. Откакто ме натресаха моя ко-водещ, който въобще няма да гледам към него, който в нито един ефир до сега не е бил трезвен. Здравейте от мен, скъпи татковци. Алкохолика тук е изключително ясно кой е. Да. Аз съм изпратен тук, скъпи зрители, не за друго. Темата днес, драги зрители, ще бъде как татко да си намери любовница. Да. Без това да му пречи на пиене. Ето кой говори само за пиене, драги зрители. Днес ще говорим за това как таткото да си намери приятелка. Или... Аз какво казах? Или много приятелка. По принцип, един модерен татко от 21 век трябва да си има приятел. Или приятел, нали да... Да, или приятел, ако освен алкохолик е и гей. Няма да ме обиждаш. Аз не съм алкохолик. Така, ако таткото иска да се намери любовница, какво трябва да направи? Ами какво? Трябва да отиде в някоя кръчма. И ние сега тук с моя колега ще ви разиграем как таткото отива в кръчма и среща една дама. Ти си дамата. Естествено, как няма да съм дамата? Ти си толкова пиян, че една дама не мога да изиграеш. Ще го премълча, драги зрители. Така. В името на зрители съм готов на всичко. Започваме. Първо трябва да отидете чист и спретнат в кръчмата. Много хубаво впасан. Да. Здравейте, мила госпожице. Свободно ли е до вас? Заповядайте. Благодаря. Молим. Мога ли да ви почерпя с едно питие? Уважаеми зрители, той ще иска да ме плющи. Това е сигурно. Колега... Аз не пия. Това е от името на госпожица. Добре. Името на госпожица. Вие не пиете, ма само едно малко коктейлче. Ето го. Заповядайте. Това е шампанско с мастичка. Прекрасно е. На здраве. Да нищо не прилича така на външния вид. На здраве. Но не е лошо. Пардон? Така. Това е елексир. Елексир? Като за начало. Сега атакувате дамата фронтално. Искам да ви почерпя с един афродизиак. Нали така? Ма то, ви сега, господине, така да не прекаляваме. Не. Това дамата не ме пита или ти ме питаш? Естествено, че дамата протежа долу. Аз играя дама. Дамата ти каза, то сега да не прекаляваме. Добре, колега, стига сега, заговорихме се. Да си играйте си вие ролята, моля. Така, значи. Ето. Заповядайте едно малко афродизиаче. Благодаря, на здраве. На здраве. Няма ли да ударим по едно? Разбира се, един коктейл за възпламеняване на любовната страст. А именно, заповядайте, Мерси. коктейл се нарича кървавата Зузи. 6 капки доматен сос, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 и чист медицински спирт. На здраве. Сега нямаше нужда. Това не е ли така много силно? Едва ли. Идеално е, ако татко иска да разгори любовната страст на своята бъдеща приятелка. Ето, моята демонстрация върви идеално. Така, добре. Така, колега, сега докъде докарахме? Така. Колега, сега дайте нещо друго, че госпожица засмука въздух. Работи на празни обороти. Давай. Да, сега таткото, ето, таткото какво прави? Разганя страстта на своята приятелка с един коктейл за укрепване на връзката. Лек и лъчезарен, като салза. Водка с 100 грама лъкочистител. На здраве, дамата пие в тая чаша, бе, колега. Все пак е госпожица, на здраве. Усещам лек привкус на паркетин. Виждам, че госпожицата е познавач.
Естествено, 6 години дегустирам нафта в Нефтохима. О, добре. Тогава нещо още по-силно. Моля ви. Таткото веднага прибягва до нещо по-силно. Колега, колежке, ето. Сега. Как сте? Да ми лиза напърлено. Страхотно. Това вече е друго. Липсва и мазут. Трагедия. Ето как татко вече ще намерил приятелка. При това топла и мърда, за разлика от таткото. Говориш си, бе. Аз не съм ти приятелка. Да. Цял става, уважаеми зрители, само да пине по едно за настроение. Това е от нас. Аз, уважаеми зрители, отивам да си допия. Иване, дай 20-литровата туба с мазута. Сложи ми вътре 2 бири и ме дай в гримьорност.